Здравейте, приятели! В това и в следващото издание на Фолклорна трапеза ще ви разходим до град Елена. Причината – градът е сред българските селища, които тази година се включиха в мащабната инициатива «Европейски дни на художествените занаяти». Координатор на събитието у нас е Регионално сдружение на общини Централна Стара планина. Тази година в инициативата се включиха общините Габрово, Дряново, Елена и Тетевен, архитектурно-етнографски комплекс Етер, архитектурно-исторически резерват Боженци и занаячи от цялата страна. С какво конкретно се включи община Елена? С занаячийски демонстрации и базар в архитектурно-исторически комплекс Дъскалоливница. На 2 и 3 април майстори от цялата страна показаха своите умения по дърворезба, гранчарство, бисероплетене и флористика, плетива, българска бродерия, такане колан на кори, вретенарство, плетене с царевична шума, калоферска дантела и плъсти. На 2 април в къщата на доктор Христо Момчилов се проведе така нареченият театър на трохите, а по-късно и работилница за захарни петлета. Чудесна инициатива беше и ателие за всички ръчички, в което участниците имаха възможност да направят уникално плъстено пано. Всичко изброено до тук, нашият екип се постара да заснеме за вас. По този начин днес и следващата седмица ще ви пренесем в атмосферата на Европейските дни на художествените занаяти. Освен занаяти, разбира се, подготвили сме за излъчване и много песни и танци днес. Вижте всичко! Господин Млъзев, много хубав празник има днес. Може ли да ни разкажете малко повече за инициативата? Ами празника наистина е хубав. Имаме и хубаво време да се задържи така и днес и утре, защото празника продължава двата дни. Инициативата Европейски дни на занаятите за първи път се провежда в нашия град. Тръгва традицията от Франция и в момента в всички или почти всички европейски държави. На различни места се провеждат такива празници, събори, различен е формата, но идеята е най-съща да се популяризира и да се съхрани културното и историческото наследство в сферата на занаятите. Ние се включихме тази година по инициатива на
регионално сдружение на общини Централна Стара планина, което и през миналата година беше основен инициатор за организирането на този празник. И така решихме, че има място и ние да се включим първо с чудесните така пространства, които предлага тук музейния комплекс. И второ с това, че при нас имаме съхранени занаяти, дърворезба най-вече, но също така и гранчарство, някои по-модерни форми на занаятите, ще ги видите, ако не сте ги видели още. И другото, което си поставяме, нали, за цел, това е младите хора да се запалят и да съхранят това богатство и то да стане още един штрих, още една плочка в мозайката на туристическия продукт, който предлагаме за занаятите. Лесно ли се организира такова мероприятие? Да ви кажа честно, не е особено трудно. Това, което е необходимо, е пространство, занаячи и малко ентусиазъм, а ние го имаме даже и в излишък. Тук в Елена са около 15 щанда или малко повече, като основно това се представя дърворезба в различните форми, нали, работи се дърво. Но също така има и много интересни стари занаяти, които вече са на изчезване, като вретенарство, лъжичарство, кошничарство. Това са така може би най-атрактивните и най-автентичните, които се представят тук занаяти. Разбирам, че си пожелавате за бъдеще нещата да се популяризират в тази насока и ние ще се радваме да ставаме също част от вашите празници. Ами винаги сте ни добре дошли, а наистина се надявам да поставяме с днешния празник началото на една традиция, защото така започнахме преди години с празника на Еленския бут, после с празника на Еленския мед, сега обогатяваме палитрата на празниците и всъщност днес започват, нали, така поредицата от тия празници, която отива чак до Димитров ден с празника на Еленския бут, който тая година ще бъде много интересен в по-широк формат като времетраене и като пространство. Само да кажем за нашите зрители, кога ще се проведе и какво предвиждате? Малко анонса за него. 22-23 октомври, по принцип последната събота и неделя на октомври, но го изтегляме на 22-23. Надяваме се да имаме хубаво време. Миналата година бяхме изненадани от небивал интерес и града се оказа тесен да побере всички желаящи да присъстват. Затова тази година целият град просто ще бъде една сцена на празника. Така, малко по-нататък ще дадем и повече подробности, но със сигурност ще се подготвим за много гости. Здравей! Би ли се представила как се казваш, откъде си и какъв занаят показваш? Да, Йоргова Тодорова съм от град Златарица. На колко си години? На 71. Какъв е занаята, който показваш? Занаята ми е вретената. Правя вретена. От колко години правиш този занаят? Кой те научи? Разкажи ни. 11 години. Била си на 11 години? Да. Се научих от баба ми. Баба ми правеше, след това и майка ми, но аз имах на баба занията, гледах как работи и аз почнах да работя. Можеш ли да ни разкажеш малко повече от какъв материал трябва да се прави? От липа. От липа става, от върба става, от топола става. Леко дърво. Да. Когато е сурово, ние си ги сушим, за да може да... Лъжиците са работи и сурово, но вретената не може. Трябва да е сухо. Да. Кой ти помага в този занаят? Предаваш ли го на някого? Ами сега имам деца, имам дъщеря, имам 4 сина, имам онуки. Ако искат да работят и те. Той ще се стоят, той е от дълги години, от прябаване. И тъй. Можеш ли да ни кажеш точно технологията на изработване и за колко време се прави едно вретено? Ами, вретената зависи материала как дали я сувам, за колко и сега ще го направя за бързо. Аз ще преценя колко дърво ще режа, колкото е дълго. Има и за големи вретена. Има за... Това е за вълна да се преде. А има и за присукване. Правим и търкалета, правим и сувалки за черги.
продават ли се днес, вървят ли, защото все пак... Сега, за сега те с младите, той нещо не го... Не ги... Няма кой да преди. Пък аз съм научена да преда. Съм научена, защото преждата, когато е, нали, от вълна дет приджем, и стрига, и дуя, за всичко. И е най-корал, най-здрава прежда. Щото има сега, то е менте, дет го продават. Но от вълната, когато са преди, то е най-здраво. За чорапи, за елечета, за панели, за всичко. Отглеждате ли си овце? Много години съм отгледала, но съм 21 година довица вече и не мога да варя вече. На 71 година не е за мене. Ако искат младите, като искат младите да се вземат. Имам си кобила си конче, не мога без тя. А всеки ден ли правиш вретено или сега си тук? Тук сега аз от дома няма, ние ги трябва да правим и идат ора да искат, но... А можеш ли да ни кажеш как ги отцветяваш, с какви бои? Тъс боя е за яйца, дето й. Съм си я купила и да можем да ги бъде. И от тревата става. От тъс има една трева, дето като... И то боя десо. И от бъзито става. Бъзито. От зърната. Да. С екологични бои. Да, ей. Който може да върти? Искаш да въртиш? Чакай сега, дай си ръчичката първо. То си ми иска умение. Разбирам, че от малка си се научила и да предеш. Да. Какво ти доставя като удоволствие? Какво ти носи? Много ми е хубаво да преда, да плета с вретената. Обичам да го правя. Но има хора, сега младите купуват, нали, не се занимават с такива работи. Но ние още си вървито и нещо. Благодарим ти да си жива и здрава още дълги години и да предадеш още. Живи и здрави, сетай, да посрещате хората. Нека да се научат и младите да го видят какво е занията, защото има хора, нали, искат, обичат да го имат. Понататък, ако съм жива и здрава, може да науча някой внука да знае той нещо, че хубаво да го има. Да не се губи той нещо, но да си върви този заният. Да го видят младите, какво е било едно време. Сега аз не мога да кажа нещо. Моите хора, баба ми, майка ми са просили на времето. Са вървели да продават. Значи продават ги, купуват хората и те си вземат пари, нали не? Лъжиците, вретената, гавани, купани. Едно време малките деца в дървени корита са се къпали. Ви може да не го знаете той нещо. Но дървеното корито беше най-хубаво. Купане за хляб, гавани. Да. Благодарим ти много, Жан. Би ли се представил как се казва? Ангел се казва, Ангел Добре Димитров. Откъде си, на колко сте? Арица. На 78. И 9 е дам за Арица. Ти правиш дървени лъжици, виждам. Да. Скажи ни малко повече за този занаят. Той е занаят от баща ми, от дядо ми се. Я работим, гавани, корита, нъщови, всичко правим. Само материал да има. От колко годишен си започнал да го правиш? Ами от колко години? От 12 години. Кой те научи, дядо? Мама, баща ми, аз като отидам да вземам брат от тесла, да и той магло реши да не се пореже. И тогава се остана и тъй си. Как се казва уреда, с който правиш? Той каза ти го каза. Казва се по-румански скоба. Разбира се, с нея вътре, с ножа са тяла, с брадвата се прави той положение, пък с той са вече. Става и той. После само финната работа я правиш. За колко? Сухи са или трудно са работят. Какъв е материал, който използваш? От върби, както вретената, и той от меко дърво са правят. За колко време правиш на лъжите? На лъжица има 7 манипулации има. Ей, трупчето, на такова трупче, да го докараш на той, след той трябва с ножа и вече да стане на той положение и с гривната съдяла вътре.
Я ми кажи, като се използва дървена лъжица, според тебе приготвена и по-вкусна ли става манта? Вкусна. И зато и зъбите ни падат. Едно време имаше и от аломин. Вилици имаше лъжици. И зато и. С дървена лъжица. По-миналата година, там от селото на момченци, дещеря му роди. То бебето малко. Вика, направи ми, каза, на корито са къпи. Няма материал, ни ходи да го взема. Той ми донесе едно. И лекарката му казала, ще вземеш да къпиш детето до зрая. И той беше. По-напред нещо и правиме корита по 2 метра. Корита, широки 60-70 сантима. Нямаше бани, нямаше нищо. Той беше. Здравейте, бихте ли се представила, коя сте? Казвам се Севка Николова от Златарица към детски център Хлебна къща. Нашата хлебна къща е от 5 години. Тя също е открита от Надежда Савова преди 5 години. Занимавам се с деца, учат се да месят, печем в истинска пеш, не в фурна, в пеш. Децата се учат, докато втасват тестото, имам и градина към центъра, където децата работят, може би много рядко ги има вече тези градини. Имаме различни семя и съдим различни зеленчуци, като се започне от краставици, домати, да се свърши до моркови и магданоза. Децата се грижат и това е. Освен зеленчуците, ние се занимаваме с други дейности. Например, с различни техники, квилинг, плетени, най-различни техники. Днес с какво участвате на изложението? Виждам, че децата се учат да месят. Да, днес срещата ни е между двете хлебни къщи, защото децата ни не се познаваха до сега, двете хлебни къщи, и това ни обедини днеска театъра на трохите. Направихме това запознаване и от сега нататък ще бъде едно цяло, ще бъдем двете хлебни къщи. Знаем, че хляба е живота, хляба е истината. Освен да замесят, какво ги учите да влагат като чувство? Хляба е всичко. Хляба е това, което ни свързва. Хляба е живот, хляба е път, хляба е щастие, хляба е здраве. Всичко е хляба. Какво ги уча? Към тестото да пристъпват и към брашното като нещо свято. Никога не разрешавам да се подиграват с тестото, с хляба. И най-важното, когато хлябът се опече, преди всичко най-важното, което ги уча, да споделят своя хляб. Къшия хляб. Как става споделянето? Всяко дете отчупва от своята питка, от своя хляб и го дава на другарчето до себе си. Другото дава или на него, или на съседното. И по този начин децата се учат да споделят. И зарастват като един колектив.
Ние сме вече от 15 години в този център и се включваме и за други мероприятия. Градинарската чорба, която е известна в Златарица. Участваме с казан, децата месят, готвят. И това е нашата дейност, е разнообразна. Здравейте, бихте ли се представила? Аз съм Албена Момчулова и съм координатор на Хлебна къща Велико Търново. Днес тук сте заедно с Хлебната къща Златарица. Какво показвате на децата? Ами, всъщност днес правим театър на трохите, което правим в нашата хлебна къща в Велико Търново и сме дошли децата, които идват в нашата хлебна къща. И правим, чрез хляба се запознаваме, нали, освен децата, повечето деца вече знаят как се замесва хляб, но имаше деца, които дойдоха за първи път, нали, се докосват до това. И целта е децата да знаят как се меси хляб и да бъдат заедно, защото хляба е най-слада, когато е споделен. Колко години е в хлебната къща във Велико Търново? Ами от няколко години, аз съм от 3 месеца координатор, от няколко години на самоводската чаршия се намира, всеки, който желая да заповяда. Има ли интерес към дейността? Ами да, най-вече от деца, което много ме радва, защото е хубаво децата да знаят как се прави хляб и от какво. Здравей, кажи как се казваш? Стефани Василева. Откъде си? Ами аз съм от град Златарица. От колко време си в детския център? Някъде около 3-4 години, някъде там. Когато дойдох в Златарица, тогава си записах. Днес правиш тук... Месиш заедно с твоите приятелчета, какво ти дава, какво научи? Ами, просто се сприятелих с нови приятели и така. А какво те накара да се занимаваш с това? Ами аз, когато дойдох в Златарица, разбрах, че има детски център и исках да се запиша. Дори не знаех, че там месят, просто исках да видя какво е. И от тогава взе да ми харесва да меся и си развих хубенията. Вкъщи месиш ли? Да, често. Здравей, би ли казал как се казваш и откъде си? Аз се казвам Симеон и съм от град Варна. Какво научи днес в този кръжок, да го наречем? Научих как се меси тесто, как се прави хляб и как се прави печат на тесто. Какво ти хареса най-много? Печата на тестото, защото става много интерес. И месил ли си до сега? Не. А от сега нататъка? И сега ще помагам на мама и да меся тесто. Кажи ми как се казваш и на колко си години? Виктор, съм на 6 години. Какво правиш днес, Викторе, ти? Ами, аз смесих меш и направих една фигурка, която я нарекох Шалам. И аз съм от Велико Търново също. И мама работи в хлебната къща. Какво сложи в тестото? Я кажи как го замеси. Ами замесих го с сол и мая. И тесто. И вода. И брашно. И какво ще изпече след това, питка? Ще се изпече този шалам после и ще го ям. А кой те научи да месиш? Мама. Здравейте, бихте ли се представили как се казват и откъде сте? Казвам се Бистра Николова от Велико Търново. Какъв е занаята, който представяте на днешното изложение? Ами това е плетене царевишна шума. В нашия търновския край се казва шушлоп, а в габровския беленица. От колко годишна се занимавате с този занаят? Ми някъде около 10 години. Възрастна жена ми е научи на някои от плетките и така постепенно импровизирам и научих няколко вида плетки. Вие сама ли си измисляте моделите, които виждам, че има вазички, различни кутийки? Да, сама. Сама ги измислям. В момента решавам какво ще плета и така. За колко време се изплита така един продукт, да речем ето тази ваза? Ами тази ваза, аз не съм плела така непрестанно съда. За 2 дена някъде се оплита. Нека да разкажем малко повече за царевичната шума, как, откъде си я набавяте, как?
Царевичната шума се събира есенно време. Избират се най-хубавите листа за предпочитане вътрешните. Те са по-меки, отбират се така по качество, изпират се и се изсушават. И вече, когато ще плета, ги накисвам в топла вода. Топла вода. И започвам според вида на изделието. Накъсвам на нишки. Е така. На нишки накъсвам. Ако е по-голям съда, се плете от по-широки нишки. Зависи, както тук, това е от по-широки нишки, но става по-грубо. Тук е направено от по-тесни нишки и става по-елегантно. Виждам, че някои от поставчиците, които сте правили, са отцветени. С какво отцветявате? Кога отцветявате? Ами предварително се отцветяват, защото трябва да изсъхнат, да се държат на сухо. Отцветяват се с вълнена боя, с памучна боя, различни бои използвам. Натурални, това е от орех, обелките от ореха, получава се естествен цвят. Тук други няма за момента. Има и други треви, които могат да се използват за боядисване. Какво ви носи работата с царевичната шума, плете? Да, носи удоволствие. Приятно е да се работи. Това е едно хоби, което разтоварва и създава красиви неща, се изработват. Предавате ли на някого този за нея? Аз участвам в сдружение Седянка и там обучавам и деца, възрастни, различни хора. Който има желание, може да се научи. А лесно ли се учи този за нея? Ами, с постоянство и упоритост човек може да се научи. Let's
Здравейте, бихте ли се представили, как се казват и откъде сте? Ми казвам се Димитрина Найденова, от град Велико Търново съм. С какъв занаят участвате на днешното изложение? Участвам в момента с занаят в Риволите, с който се занимавам от една година. И се опитваме, тук по-скоро дойдохме като обмяна на опит, нали, да намерим и други съмишленички, които да обвиним така опит на живо. Защото по принцип само от интернет събираме литература, гледаме видеоклипови, оттам най-вече се обучаваме. Разкажете ни малко повече, тъй като самото име Фриволите звучи по различен начин, да, не е български. Ами, това е от времето още на Мария Антоанета, от Франция произлиза Фриволитето. И това, което ние знаем тук, нали, че се работи по два начина, с игла и с сувалка. Може да се работи, нали, по принцип се е работило и с игли от нашите стари баби, но в по-различен вариант. Като пришиване, един вид като шита дантела, но не точно като кенето, нещо като производно, така да го кажем. И това е в общи линии, което мога да дам като информация, нали? Извинявам се за което. Няма много информация като цяло за този... Като цяло, да, нямаме много информация. Аз пак ви казвам, ние търсим информация от интернет и по принцип мен, човека, който ми го показа, това е една медицинска сестра, тя ми показва основните неща, основните заплитания, оттам наседне в интернет, защото, нали, няма кой да ни покаже по-нататъка. Но значи... като занаят го има и на някои наши носи. Да. Тук на екичките са си правили украси по този начин, но с игличка. Да, с иглата. Пак род от фриволитето. Съсето такива сувалки се работи. Нали, мога да ви покажа най-основното заплитане. Ето по този начин. Така, трябва да е по определен начин конеца, за да може този конец... Ето аз в момента от притеснение си го завързах. Това е техниката. Да, това е техниката. Ето, това са най-различни, ето, мотивчета, нали, направени по този начин. Ето са маниста, които са вплитани вътре, в самото плетиво, на конеца, по определен начин. Аз пак ви казвам просто... Само с специален конец ли, с нещо друго, може ли да се плете? Ами, плете се с конец ДМЦ. Това е специален конец, да, може да бъде и различна дебелина. Много зависи от дебелината на конеца. Ето ви нещо, което е от много тънък конец. Ето какво се... Да, получава се изключително финно. По принцип работя с български конци, предпочитам български конци. Предавате ли на някого този занаят? Ами за сега няма желаещи просто. Ако има желаещи, да, предаваме. С удоволствие, няма никакъв проблем, правиме демонстрации. Не е нещо, което да изисква много време, но е нещо, което успокоява. Нещо, което може просто да ви отключи, как да кажа, спокойствието и усета към красивото, защото, нали, като видите, ето, например, това, ще кажете, да, това е красиво, но... Има неща, които пък... Искам да ви попитам, казахте игли, специални сувалки, откъде ги намирате, след като не е популярен този занаят? Значи аз от 3 години има един магазин в Велико Търново, който започна да зарежда тези сувалки специално. Сувалките също са различни. Значи това са най-новия вид сувалки, които са с кукичка отпред вградена. По принцип сувалките са без кукички, защото ето тук, когато трябва да се заработват тези мотивчета, трябва да се използва една кука, за да може да се прехвърли конеца през това, през пикенцето. И сега това е по-добрия, по-усъвършенствания вариант, в който отпред има остра кукичка, с която не използваш друг вид кукичка. Но, нали, това си има своите предимства и неудобства. Докато другите сувалки, те са тук малко по-изостренички и не са с отделно калерче. Тези сувалки са с калерчета. И тук имаме голямо неудобство, защото това калерче се изтърква и много се развива конеца, докато при другите се намотава директно конеца върху сувалката и колкото искате, толкова се развивате. Това е. А иглите специално, тези игли, аз ги намерих преди една година. Тя ги намерих в Англия. Те са три вида. Три различни диаметъра, нали, три различни дължини, с които може да се плете от
ето такива мотивчета до цяла блуза. Поне това, което видях в интернет, наистина е така. И също с различни дебелини конци. А който желая, винаги може да ни намери и да пита. Благодаря ви много, пожелавам ви успех. И аз също благодаря. Здравейте, бихте ли се представили как се казвате, откъде сте? Иван Стефанов, Иван Димитров Стефанов съм. Родом съм от Костел, махала Дъбрава. Сега го казват Пакулари. А от вече от 50 години живея в град Елена. Тук съм завършил, тук работя и съм председател на пчеларско дружество в град Елена, където произвеждаме само екологичен пчелен мед. С какво се представяте на днешното изложение? Днешното изложение се представям с сувенири от еленски мотиви и резба. Резба различни теми разработвам. Тук ще ги видите на гърба са. Другото нещо, което е, обичам да създавам така атракционни сувенири, като този случай. Защото минава времето, когато се загубва вече понятието какво е кораб и как са ходили хората в Караурман, тук Еленския район, да докарват гроздето. След това млади булки са оттъпчили и се получава пенливата течност, която се нарича червено вино и бяло вино. Хайде да ни разкажете малко за занаята дърворезба. От колко годишен го работите, кой ви научи, какво ви доставя този занаят? Значи в тази област съм самодеец. Аз се занимавам и с графика. Правил съм изложба в Търно и сега, миналата година и на година беше в Търно, ако сте имали възможност, в зала Райко Алексеев беше. И това ме запали да се занимавам дърворезба, защото в графиката предимно може да се изпълни и на дърво, може на камък, може и на линолеум. И има вече цяла колекция подготвена от картини и предстои откриването в село. Селата сега са много занемарени и аз се насочих в село Палици, където не ми родното село. Там направихме една къща за туризъм и една зала за изкуство. И къща се нарича Артхаус Палици. Кажете сега върху какво дърво работите, какво трябва да е специфично за работа? За работа е много важно от темата какъв материал ще бъде, защото лепата е много меко дърво и трябва да подберете нещо по-специфично с не много детайли, защото се получава откъртване на детайла и нали, става неприятно. Най-добре като материал е това, крушата. Крушата, ореха като материал най-добре се изпълняват. Тук на гърба ви един петел съм направил от чам, обаче голям труд видя в гребина му да го изпълня. Но когато са работи прецизно и с добри инструменти, тези инструменти са шведска стомана, много са важни инструменти. Защото тук трябва само инструмента да работи, да го режи, не да се откъртва така на етапи и така нататък. Вие сте творческа личност, разбирам. Споменахте, че и с мед се занимавате. Как ги съчетавате двете неща? И съчетавам ги като с работа. С работа и затова съм председател на Еленското пчеларско дружество. И да се похваля, че преди един месец регистрирахме вече пчеларското дружество. След това 2 години вече създадохме традиционно медена седянка по еленски. Значи тя се провежда в края на юли, последната седмица. Значи каним ва, ще ни бъде приятно да присъствате. Поддържаме контакти с Мария Габриела, евродепутатката, която е в парламента. Еленските пчелари със своята продукция гостуваха на парламента преди 1 година. Искам да защитим марката Еленски мед, като да кажем сужука. Не, точно от вашия мед специално какъв е? Ами предимно тук произвеждаме билков мед, липа, акация. Това е нашия мед. Тук е характерно, че района ни е екологичен, не се пръска. Ние нямаме тук мошиви големи на слънчогледи, на репко, което репко пък се води от себе си, трябва да се пръска. И това нещо нас спасява да нашите пчелини да бъдат в такива райони, където са защитени. Аз искам да ви попитам, понеже напоследък върви идеята, че пчелите са на изчезване. Аз знам, че изчезнат ли пчелите, свършва и живота. Нещо и по това въпрос. Такова нещо, нали, Айнщайн и той казва,
но когато се води борба така по-сериозна борба, в смисъл да бъдат на добро изложение, да се спазват тия екологични и темподемни проблеми, мисля, че няма да изчезнат пчелите. Нега. Ние колко кошери имате? Ами 100 кошера. Те са на две места, на различни райони. Силно впечатление ми направило това, което и казал древният лечител Авицена. Значи къща, в която на маста има пчелен мед, по-рядко се посещава от лекари. Ами аз предлагам да завършим с това, защото е много хубаво пожелание. Благодаря. Благодаря. Здравейте, бихте ли се представил? Казвам се Мирослав Лазаров и съм директор на детски комплекс град Елена. Какво представяте на днешното изложение? Ами, на днешното изложение представяме главно пирография. Ето, децата работят там. Но по принцип работим дърворезба. Разбира се, понеже имах информация, че има и други дърворезбари и реших да не е дърворезба, а да е нещо по-различно. И в общи линии това е. Имаме и керамика, работим с децата, живопис и така нататък. Разкажете ни малко повече за комплекса, на каква възраст са децата, в които се включват в вашите занимания? Ами, в общински детски комплекс се посещава от 110 деца, които са в 8 постоянни групи. Те са главно часовете се провеждат в свободното време на децата.
Имаме народни танци, живопис, приложни изкуства, дърворезба, флористика, пластика, модерен балет, краезнание, етнография. Това са кръжоци, които се ръководят от различни учители. Като цяло не са щатни, а са външни лектори, защото детският комплекс е с много малък щат. Разкажете ни малко повече за пирографията. Как успявате да им привлечете вниманието? Малко повече за самото изкуство пирографиране. Пирографията, това е... Тя се изработва с пирограф, с нажежаема мъжичка, който, нали, се рисува върху обикновено липова дъска, защото е най-меко дървото. И след това се байцва. Това е вид сувенир, но по принцип пирографията служи за украсяване на различни предмети, кутии и така нататък. Това, тя не е изкуство, бих казал, но е, спада към приложните така занаяти. Тя не е и занаятно. Развива творческото въображение. Да. Развива това да могат да рисуват, значи изобразителните им способности, след това по този начин изработват един сувенир, и с който представят и града на туристите. Освен върху липа, върху друго дърво, може ли да се работи? Не, по-трудно е. Може, но по принцип другите дървета са по-трудни за... специално за пирографията, може и върху върба, но трябва да е чисто дървото, да няма чепове, фладери и така нататък. Вие ли си подготвяте основата от дървото? По какъв начин, как събирате материала? Тук е планински района и липа се намира. Все пак има предприятия, които добиват липа и оттам. На какви теми основно представяте? Темите са различни. Значи пейзажи, натюрморти и така нататък.
Здравейте, бихте ли се представили, как се казвате и откъде? Здравейте, аз съм Теодора от Габрово. Произвеждаме ножовите, занаята тръгва от дядо ми, който преди 40 години, работейки в завода в Габрово Ножаров, решава вкъщи да построи такава работилница и да започне да се занимава. Неговият баща тогава му казва: не дей се занимава, няма да спечелиш нищо. Но въпреки всичко, дядо упорито, работейки и в завода, след завода в къщи с моята баба, са постигнали това, което сме днес. Аз съм единствената му внучка. Жена съм, да, тук хората реагират: жена с ножове. За първи път виждаме жена с ножове. Аз смятам, че няма мъжка и женска професия. След като това, което прави, човек го удовлетворява, без значение какво е то. Далече от това, което съм учила, аз съм учила счетоводство, работя счетоводство. Живеем само с дядо ми. Той работи през деня, аз се включвам активно в работата вечер, като се прибера, събота, неделя. Трудоемък е занаята, изисква много внимание и постоянство. Всичко е ръчна изработка, което правим. Нямаме механизирани машини, някакви да сложим парчето стомана и да излезе готовия продукт. Не. От лист стомана, всичко на ръка. Работилничката ни не е много малка, но е много стара. Хора идват вкъщи, проявяват интерес, много хора искат да се учат, започват да се учат и в момента, в който се порежат, заради малко невнимание, и се отказват до там. Чудят се как натискаме и всичко правим с ръце. Да, упоритост се иска. Много упорит трябва да е човек да постигне това, което желая. Удовлетворявана и го правим. Един вид не е толкова за печалба. Печалба въобще не можем да говорим, но това е нашия живот. Да се будим сутринта и да започнем да работим. Вие сега се представяте тук на изложение, но на други изложения участвали ли сте? Какви са отзивите, някакви награди? Ходим, да. Не много често, на 3 изложения, 4 в годината. Миналата година в Рожен, на Пловдив има голямо изложение също. Имали сме състезания, да, по ножарство, коване. Чукаме, историите са много, забавно е, да. Имаме грамоти, първо, второ, трето място, зависи. Зависи. Какво е най-важното, освен вниманието, което един майстор трябва да знае и да спазва стриктно, когато започне да изработва, в случая ножове? Най-важното, абсолютно всичко е най-важно. Най-важно е наистина да внимаваш, защото историите са много и за невнимание, но и желанието. Трябва да знаеш и да желаеш да получиш някакъв продукт. Крайно тогава всичко се получава. Много хора са ни питали защо не модернизирате работилницата, защо не си вземете машини, да го пуснеш да излезе. Тогава няма да е нож ръчна изработка. Такива виждаме навсякъде има. Но ръчна изработка е автентична изработка. И няма да е толкова красиво и това старание, което влагаме, се надяваме да удовлетворява всички и да оценяват всички. В рамките на този брой на фолклорна трапеза ви показахме само половината материал, заснет от екипа ни в дните на тазгодишното издание на инициативата «Европейски дни на художествените занаяти». Следващия път ще продължим, защото има още много какво да ви покажем от събитието в град Елена. Непременно бъдете наши зрители! До скоро, приятели!